Добър ден, колеги. Имаме, мисля, вече кворум. Да, здравейте на всички. Виждате, че е тежък пленарния ден, за това се наложи по този начин да процедираме. Благодаря за разбирането. Важното е работата да върви напред. Това е нашия гост Йоан Йорданов. Сега ще започне заседанието. Призовавам всички да вървим така просто стегнато като заседание. Колеги, днешното заседание е насрочено за час от 15 часа с следния дневен ред, който ви изчитам. Първа точка – изслушване на Йоан Йорданов. Втора точка – обсъждане на постъпили материали във Временната комисия. Откривам дебата. Има ли предложения по дневния ред? Не виждам. Подлагам на гласуване така изчетения дневен ред, който е за. Моля да гласува. 10 гласа за, против, няма, въздържали се, няма. При тези обстоятелства почваме с първа точка – изслушване на Йоан Йорданов. Официално ви казвам, добре дошъл в комисията. Моля с няколко думи да се представите, да кажете каква е връзката ви с темата на работната група, на работата на Временната комисия. Тя е, знаете, установяване на факти и обстоятелства около дейността на исторически парк, свързани евентуални факти, навеждащи на престъпления в тази дейност, както и с лицето Ивелин Михайлов. Заповядайте, вие сте. Само си включете микрофона. Здравейте на всички. Казвам се Йоан Йорданов, уважаеми членове на комисията и други гости, журналисти. Днес се явявам от качеството си на бивш собственик управител на основната фирма строител в исторически парк, Редом ЕООД, и като човек, който е инвестирал в исторически парк чрез кредити. Най-общо, накратко ще карам по хронологията. 2019 година ме потърси едно момче на студент контакт, който продава книги. Съответно, аз тогава нямах интерес. Спомена ми за проекта Исторически парк. Аз пожелах да ме свържи с някой на място. Свързаха ме на място с консултант от Together. Съответно, с него предварително направихме няколко срещи. Оттам вече имаше и една обиколка в самия исторически парк, където за първи път видяхме Ивелин Михайлов. Съответно, оттам семинари и така нататък. Тоест има си един определен ред, който се следва. Първо, да те опознаят, следователно после да има някакво предложение. Ако решиш и ти харесва проекта, може да вземеш участие, като си има определени стъпки, които могат да следваш, така че да се включиш, дори да нямаш налични средства и активи. Съответно, аз бях от хората, които нямаха средства и активи, за да инвестирам. Предложи ми се възможност, която изтегляйки 10 000 лева от БНП Париба, да ги оставя за плащане на високи вноски в AMG. Т.е. бяхме назначили като менеджер на максимална работна заплата в 3600 лева по него време за между 6 и 8 месеца. Съответно, консултанта ме инструктираше всяка една стъпка, какво да правя. Когато вече разбраха, че бих бил инвестирал, почнах да се ползвам с по-голямо доверие. Съответно, питах дали мога да се включа по някакъв друг начин, понеже като стажант, ще го кажа малко на по-прост език, скъсан като мишка да говоря как да ставаш финансово независим, малко не звучи много сериозно от среща. И съответно търсих други начини, в които да съм в проекта. Беше ми предложено да съм в строителство. Почнах няколко месеца доброволно без заплата. После съответно 800, след няколко месеца 1200 и след първата година, след като бях навлязал повече в процесите, особено свързан с каменната зидария в парка. Там основно с нея съм се занимавал, но и с управлението на машини и съм спомагал работата на групите, бригадите и фирмите подизпълнители.
Съответно, април месец 2020 година вече имах навършени 6 месеца от високите осигуровки и от там нататък трябваше за 2 седмици да обиколя максимално много банки, като получавах инструкции точно какво трябва да действам и как да казвам, така че банките да отпуснат максимално. Съответно, отпуснаха ми кредити 4 банки, ДСК, Алианц, Пощенска и ОББ. ДСК, Алианц и Пощенска по 50 000 и ОББ 35 000, обща стойност 185 000 лева. Съответно 150 000 лева бяха за акции. Съответно тук са документите за акции, директно с Ивелин Михайлов, въпреки че с него не сме ги подписвали заедно. Мина през консултанта, където този документ, благодарение на жена ми, моята съпруга казвам, тя постоянно ми намиваше, какво става с тези документи, година и половина по-късно пише на 1 ноември 2021, при мен беше април месец 2020. Година и половина по-късно получих документите. За доказателства имам 2 звукозаписа. Единият при разделянето ми с Ивелин Михайлов на 16 януари 2023 и разговора ми с Пламен Кънчев по изплащането на въпросните кредити. Така ще стигна до там, продължавам пак по хронологичен ред. Просто исках да сте запознати, че имам такива договори. Съответно, другия договор с Пламен накрая, когато говорихме, е подписан, че все едно, понеже не са джиросани въпросните акции, съответно първоначалният договор отпада. Така, 150 000 лева за акции и остатъка беше по финансов продукт и съответно ми се даваха пари, с които да си плащам кредите от тая част, от тези 35, които остават. 150 за акции, от тези 35 ми се даваха да си покривам кредитите, които на обща стойност бяха по него време около 1400-1450 лева. Към днешна дата са малко по-високи, поради инфлацията има малко завишение по тези вноски. Наистина, само едно мога да кажа, идеята за исторически парк ме грабна и наистина идеята е нещо много хубаво, но има нещо, което стои за това нещо, дето не съм съгласен с него и имаме си разни разногласия. Така стана, че да се разделим в крайна сметка. Така. Инвестирах на 2020 година 150 000 лева. Съответно тези пари бяха дадени кеш на ръка, без да има документ за тях. Като ходих, дърпах, защото като ти отпуснат, с банката се разбираш кога ще отидеш да ги изтеглиш. Като ги изтеглиш, първата работа да отидеш да ги закараш съответно да ги внесеш в офиса във Варна. Тогава нямаше проблем. В смисъл, лесно се взимат пари, към днешна дата мога да кажа, трудно се връщат. В смисъл, могат лесно да си дадеш парите, обаче после доста трудно си ги връщаш. Към днешна дата, след последната оговорка, трябваше да ми бъдат изплатени миналата година август месец, като почнах да бъда влачен във времето с минимални вноски от 5 000, към днешна дата вече ми дължат 70 000 от това, което финално сме се разбрали. Т.е. да ми изплатят кредитите и лихвите, които съм платил, т.е. все едно те са ползвали този кредит от тяхно име, съответно да ми го върнат по този начин. Но съответно и оговорката не беше спазена и затова съм тук, понеже има някои неща, които се твърдят, които не са вярни. Нямам търпение да излязат с някои неща, защото аз съм им подготвил някои неща в публичното пространство. Така, стегнато, това е в общи линии. Така, след това, след първата година ме направиха собственик и управител на дружеството Редом, където през мен
съответно минаваха доста сериозни суми. Тук имам за 2021 година са ми минали 1 927 000 лева през ръцете. Да. Това е таблица само в брой. 1 927 469 лева и 10 стотинки. Тази таблица съм си я правил, за да давам отчети откъде идват и къде отиват парите. И тази таблица даже първоначално не беше изготвена от мен, беше изготвена от друг човек, който в смисъл не му казвам името, затова и не споменавам имена, защото не съм видял нищо лошо от хората. Има много хубави и прекрасни хора там, просто има някои неща, които не ги знаят. Това ли е изложението ви, защото сега колегите могат да задават въпроси и ще допълвате това, което искате да кажете. Да, разбира се. Това е в общи линии. След като 2 години се занимавах основно с организацията на строителството в исторически парк, свидетел съм на доста неща, през мен са минали доста процеси и доста пари кеш от различни хора и от различни страни. И също и от минаващи през самата фирма. Не мога да кажа, че абсолютно всички пари са били то си го пише в таблицата. Има теглено от редом, отишло еди къде си. Но има и дошло от еди кой си, отишло еди къде си. Добре, господин Йорданов. Групата на ГЕРБ, заповядайте, господин Георгиев. Благодаря, госпожо председател. Уважаем господин Йорданов, да помоля за уточнение само тази сума от близо 2 милиона лева, 1 927 000 лева. От кого, на кого е платена и на какво основание? Тоест, вие по какъв начин имате впечатление за действително плащане на тези суми, или само таблица сте видели, или сте участвали, или знаете, че има такива разплащания? Това е важно, за да изясним. На второ място, вие тези 150 000 лева за акциите, които сте си купили, на кого ги платихте? Как ги платихте? По банка или в брой? В брой, в офиса на Together. Добре. Като на едно от плащанията, последно, понеже вече действах в организацията, имаше нужда част от парите ги задържа за определен вид плащания тогава. Да, в офиса във Варна. Тоест, вие сте изтегли 3 кредита, за 4 за общо 180 000 лева. Да, 3 кредита за общо за 185 000 лева общо. Така, след като теглите кредитите, огромната част от тях, 150 000 от тези 185 000, ги давате в брой, в нарушение на Закона за мерките за противодействие и изпиране на пари, в офиса на фирма Together. Да. Срещу какво основание тези акции, които сте ги получили година и нещо по-късно? Година и половина по-късно, да. Добре, а получихте ли реално акциите? Бяхте ли вписан в книга на акционерите? Не. Не бяхте. Акциите не сте ги получили. Не са джиросани, то даже пише по документите, с причина поради това, че акциите не са само... Точно така, ама това в анекса го пише. И след анекса какво стана? След допълнителното споразумение? Благодаря. Сега това е когато ми откупуват акциите обратно. В смисъл, дали правилно ви разбирам въпроса? Разкажете ни какво стана. Вие дадохте 150 000 лева в брой. Да. На кое лице? На кого? Смисъл беше на различни хора. Нали? Смисъл, ти ги оставаш, имат няколко човека, където могат. Нали? Основно един, обаче имат няколко човека. Нарочно не го споменавам, понеже нищо лошо не съм видял от него. Смисъл... Ние не искаме да сте видели или да кажете нещо лошо за някой. Ако твърдите, че сте платили в брой, трябва да кажете на кого сте платили. На представител на фирмата, казвате, до тук. Така. Да. Различен от Ивелине. Така, но на представител на същата тая фирма. Together. Да. Платили сте ги в брой тия пари, акции не сте получили и след година и няколко месеца сте подписали анекс, който какво сте направили? Продали сте се обратно акциите ли? Че нещо не разбрах. На 1.11.2021 се сключва договор между Ивелин Людмил Михайлов, да не казвам за личните данни, Йоан Георгиев Йорданов, на основание така. Продавачът се задължава да прехвърли на купувача правото на собственост върху 600 налични поименни акции с право на глас от капитала на исторически парк АД, ЕИК,
Тоест на мен искате ли да ви го изчета цялото или искате да ви го представя? Само кажете тия акции на каква стойност. Какво пише в договора? В договора пише 600 броя акции с стойност на една акция 1 лев, т.е. 600 лева. А цена на акциите, защото те са различни неща. Стойност на акцията. Тук пише. Защото това може да е номиналната стойност на акцията, тя се продава на различна цена. Да. А цена има ли в този договор, за която сте платили? И тя 150 хиляди ли или е някаква друга сума? Не, пише друга сума. Може ли да се запознае направо с това? Предлагам, за да взема въпрос. Да. Така, да, защото едното е стойността на акциите, т.е. какво пише на самата акция. Така, дайте да се върнем към по-голямата сума. 1 900 000. Едното е за механизма на финансиране. Аз ще задам допълнителен въпрос. Само кажете сега, веднъж плащате, втори път не ви прехвърлят акциите, не ви джиросват акциите, не ви вписват книга на акционерите. Канили ли са ви на общо събрание? Не. Не са ви канили. Добре. Тоест вие по никакъв начин не сте били третирани като акционери в исторически парк, така ли? Бях третиран, докато бях там и бяха ме представили пред останалите като акционер, но реално не са ме третирали като акционер. Да, продажната цена, колеги, на акциите е 600 лева. Това пише всъщност и така целият кеш се плаща на място в брой и всъщност те са се подписали за 600 лева. Цената, която могат да търсят е 600 лева. Добре, и как завърши сагата с вашите акции? Сагата с нашите акции, след като стигнахме до там да се разделим с господин Евелин Михайлов, понеже трябваше да си оправим всички сметки, както аз тогава му бях казал, че искам, влязъл съм на 100%, искам да изляза на 100%, да няма остатъчни взаимоотношения между нас. Съответно по финансов продукт и други пари, където бях вкарал, понеже имаше едни трудни периоди пак покрай COVID-а, където месеци наред не ни бяха изплащани заплати. Жена ми беше тогава теглила кредит, за да мога да си покривам и кредитите, и разходите за един определен период от време. И съответно ми бяха върнати тия пари, остана само за акциите. Не, общо има го в едно видео, понеже аз съм вкарал после допълнително пари, т.е. понеже съм собственик и управител на Редом, когато има някакви задължения, всички търсят мен. И имаше хора, които са си свършили работата, съответно съм помагал от тези средства да им се плати малко по-навреме. Защото е имал забавяне с плащанията и съответно съм изкарвал тогава от себе си и са ми се възстановявали. Но това вече не е нещо. Обратно са прехвърлени акциите на 4.4.2023 година. Ако искате в смисъл може двата документа да... Ето го. Станахте ли акционер, господин Йорданов, в някакъв момент в това дружество или не станахте? Не. Наясно ли сте с това факт? Аз сумата от 600 лева сте му и платили, защото това е по член 2 алинея 2, сте длъжни да платите 600 лева, след което... Не, вижте, колеги, пише при подписване на настоящия договор, който има силата на разписка за предаване на сумата, отделна разписка не се издава. Така. И се заплаща от продавача. Добре, и второто е анекс номер 1 към договор за продажба от 4 април 2023 година. С оглед на това, че купувачът е сключил с продавача договор за продажба, разбират се, че се съгласяват да прекратят действието на сключения между тях договор, считано от датата на подписването на този анекс сега. Продавачът се съгласява да върне 600, така получени до момента 600 лева, а пък вие трябва да прехвърлите акциите всъщност, нали така? Не, Само, че и двете са за 600 лева между втори и трети член, за това говорят. Нямате претенции помежду си и на практика сте се отказали от права едни към други. Добре. Така е, да. Колеги, за други голямата въпроси? сума само. Да. 1 927 000. Какви са тези пари? Как? Защото трябва да оценим ние измислици ли са това, или са факти верни, които са се случили, които ни казват. Какви са тези суми? Кой ги е плащал? На кого? На какво основание? Подобен тип разплащания като тези ли са или нещо друго? Това е първият въпрос. И втория въпрос, до момента в който сте били част от тази структура, са ви плащали вноските за тези кредити.
След което като сте напуснали? С моите пари. С вашите пари откъде? От заплати или от... Не от заема, разликата до Да. 180 хиляди. И след което са изчерпани вашите пари? После вече започнах да работя като управител и собственик на Редом. Съответно тогава заплата ми беше 3000 лева, си ги покривах сам и боравих с остатъка. Само за въпрос за 1 900 000, ако може да ни кажете. Да. Част от сумата идва от постъпили суми в Редом, част от тях идват от Ивелин и от трети лица. С какво основание? За какво? Не. С какво основание постъпват в фирмата Редом? Заплати, някакви вноски, покриване на задължения? За покриване на задължения. Примерно да се заплатят камъни, които сме плащали на някой, примерно бригада, която е имала нужда съответно да й се плати свършената работа, за материали, за примерно когато сме наемали някой да ни свърши някаква работа, дали ще са машини, дали ще са камиони. Колега, моля само на микрофона, за да се води протокола. Благодаря. Благодаря ви, госпожо председател. Тези пари за материали, за покриване на консумативи в този офис идват от други лица, такива като вас, теглищи нови кредити, или това са оборотни пари на другите фирми? Откъде идват парите? Тук имам примерно да кажа, примерно 10.6.21, 12 000 Ивелин, 12.7. 21, 5000 Ивелин. Отишли са тук, примерно, Ердин, Валю, Рачо, Данило, Виктор, той са все каменари, Василев. Добре, само да ви прекъсна и да ви попитам. Тези пари, в случая конкретно Ивелин, които носеше, на ръка ли ви ги носеше? На ръка. На ръка. Тоест нямате банково счетоводяване, не е минало счетоводство на дружеството. Част от тия пари нямат банково счетоводяване. Добре. Заповядайте, колега Балачев. Аз гледам двата договора и извинявай, ако нещо съм пропуснал, но тук пише, че сте платили 600 лева за акции, а на другия договор, анекса, всъщност, с който прекратявате, пише, че сте получили 600 и нямате претенции един към друг. Въпросът ми е, колко платихте за една акция, реално, и толкова ли получихте, когато прекратихте договора? Не. В смисъл, на практика не. Значи реално платих 150 хиляди лева за тия 600 акции. По този договор, в който пише 600. Да. Така. А когато тук на 4 април 23 година в София решихте да се разделите, пишете, че нямате претенции, или поне така е написано и вие сте се подписали. Да, Какво получихте, след като няма да се получите акциите, нали? Защото тук има едно обещание за получаване на акциите, но той трябва, че никога не ви ги е прехвърлял. Да. Получихте ли 150 хиляди лева тук или не? Не, още няма. А как ще ги получите, след като вие сте се подписали и казвате, че нямате претенции към него? Разбирам за това. За мен е важно, защото ако това е лъжа, е измама. Затова искам да разбера дали действително сте платили 150, са подписали на 600 и дали когато сте върнали или сте се отказали от правата, сте получили същата сума. Ако не, то е... Не съм получил същата сума, която съм дал. Хайде сега да ни кажете каква сума получихте при прекратяването на договора. При прекратяването, само да се отворя, само на ръка. Тук се разбрахме вече и започна. Значи грубо, ако стои. Към момента, нали, грубо 110 хиляди лева съм получил към момента.
Сега, тази цялата сума, 110 хиляди лева, я получихте в деня, в който прекратихте договора с анекса? Не. Или на части? И в каква връзка я получавахте преди да прекратите договора? Преди да прекратя договора не съм получавал пари за акция. Как се формира тази сума от 110 хиляди лева, която са ви върнали? Ами на части. Имаше примерно 15 хиляди, 20 хиляди. Това ми е ясно, че очевидно е на части мисълта ми. Как се случи? Вие искахте да прекратите отношенията си с този човек с исторически парк или с който там сте имали и той започна да ви изплаща на части задължението, което има към вас, или се случи по друг начин? Това питам. Как стана така? Всичко върви по план, работите си, осигуряват ви, получавате заплата. В какъв момент се стигна до там? Какъв момент се стигна до там? Имаше момент, в който, понеже аз още от самото начало на господин Михайлов му бях казал, че не искам да работя на работна заплата, искам като да се науча да бъда предприемач. Това ми беше идеята и когато започнах при него. Това едното е, че си оставам в България, че мога да направя нещо смислено в България, съответно да се развивам и да работя. И колкото повече резултат моята работа дава, толкова по-голямо заплащане да получавам на среща. Това не се случи в рамките на 3 години, като третата година се опитвах по всякакви начин да се свържа с него, като бях отхвърлян за следващата седмица, за следващ ден, следващ месец. Накрая се стигна декември месец, където той ми предложи нещо, което смисъл вече като съм бил вътре и знам как се случват нещата, то няма как да стане. Смисъл, едно от предложенията беше за да си дигна заплащането, да намеря финансиране, да построя една къща за 400 хиляди и да отдавам под наем. Така да си дигна месечното възнаграждение, което беше абсурдно просто. В този момент, понеже съм строял и за толкова години прекалено малко завършени обекти има, които съответно да работят. Заповядайте. Заповядайте. Има ли касателство започването на връщането на вашите пари с това, че около Ивелин започна да витаят слухове за това, че е пирамида, за това, че е некоректен, защото казвате договора ви от 23-та година. Свързано ли е това, че той се съгласи да почне да ви връща това, което сте му дали, с обществения натиск, който вървеше около него, множество жалби, ние знаем вече колко много жалби има подадени срещу него. Въпросът ми е дали е свързано с това. Тогава ли започна да каже, добре, аз ще върна парите или просто... Не, то даже сега спряха плащанията. В смисъл... Да, сега е по-зле, отколкото беше. Колега, моля само на микрофона, няма да се запише това, което питате. Заплахи сега да имате да се отправят към вас или нещо да се притеснявате, за... Смисъл, аз лично, нямам чак такива притеснения, защото хората там ме познават, каквито и неща в момента да чуват от Ивелин за мен, хората така или иначе ме познават. Никой не ме търси, ама те така или иначе знаят, че им правят звукозаписи и затова и не ме търсят. Защото последно време, като не можахме да се разберем, им правих звукозаписи. Госпожо Тодева, заповядайте. Благодаря. Може ли да ни разясните как точно сега си получавате тези пари, след като вие още миналата година сте се съгласили, че нямате претенции, т.е. вие звъните на кой? На някой? В офиса в Together във Варна и те казват, да, имаме ни си вземи или не, няма, изчакай и така. Т.е. вие периодично си звъните и те ви казват заповядайте или не? Да, периодично всеки месец, на началото на месеца, питам какво става, има ли, няма ли. Добре, и другия ми въпрос към вас е от самото начало, когато вие сте отишли на обиколка и как се стигна до там те да ви дадат? Т.е. те изначално са ви разказали, че това е начинът да ви дадат 10 000, т.е. вие да изтеглите 10 000 за осигуровки. Просто цялата схема изначално ви е била обяснена и вие още тогава сте били... Не беше баш в началото. Първо искат да разберат де-факто дали харесваш проекта, което е така. Аз реално харесвам проекта, просто не ми харесват други неща, как се случват някои неща в него. Иначе, пак казвам, там познавам доста
доста свестни, доста хубави хора, но примерно те не знаят някои неща, нали, вътре от кухнята. Защото аз, нали, в момента, в който исках, нали, да съм нали, не изкарам, защото е мега голям бизнес, нещата, които се обещаваха в годините, в които се занимавах с строителство, виждах как не се получават и последните неща, дето се обещаваха, знаех, че няма да станат. Вече, когато знаеш отвътре, че ти няма как да го построиш той нещо за той дет се обещава на аудиторията, вече много сериозно ти светва... А кое ви наведе на тия мисли, че това няма как да се построи? Защо мислехте така? Пример ще ви дам. Колко години подред сега завършваме Второ българско царство. Сега го завършваме Второ българско царство. Отделно бяха събрани, нали, де-факто пари за строителство на станоприемница. Станоприемницата не е завършена. За соларния парк не е завършен. За конна база се събираха средства, не е завършена. Тоест, според вас, защото не са се изпълнили в срок, така ли? Тоест, когато, нали, смисъл, казваш нещо, заявяваш пред аудиторията, че, нали, постоянно като заявяваш, че нещо ще бъде завършено и то не се завършва, в един момент, нали, виждаш, че нещо не се получава. Разбрах ви, заповядайте, господин Георгиев. Ние изчерпахме своите въпроси, госпожо председател, с оглед на обстоятелство, че сме вносители по част от предложенията или съответно докладчици, които предстои да се гласуват. Аз конкретно по измененията в Закона за кредитните институции се налага да влезем в пленарна зала. Не виждам пречка да продължи изслушването с колегите, които не са задали въпросите си, по реда, по който основно. Добре, колеги. Господин Иванов, заповядайте. Господин Йорданов. Да. Да ви питам само, вие казахте, че хората не знаят за някои неща в парк. Да. Какви? Примерно има група, в която консултантите, когато привлечат определена сума, нали, тогава пишеха, тя беше много така нашумяла в началото. Дали за парка, дали за примерно конна база, дали за нещо. Или когато познаваш вече някои хора, които вече са вкарали пари и тези пари не отиват по предназначение, понеже и на мен ми се е случвало, нали, да тегля пари от фирмата и да отиват за закупуване на някой имот. Съответно, аз трябва да ги дръпна, да отида да ги дам и се случва нещо друго. Не отиват парите по предназначение. Примерно, когато са зададено нещо, то трябва да е така. Аз в това вярвам. По същия начин, нали, дето ме обвинява, че съм се опитал да измама акционерите, аз ако съм искал да ги измамя, те така или иначе минаха толкова много пари през мене, нали. В смисъл, аз нямаше да искам да си предоговарям условията или взаимоотношенията. Няма логика, нали, ако си измамник, никога няма да го направиш тъй, че все едно да си личи. Добре. Други въпроси? Заповядайте, госпожа Тодева. Моят последен въпрос е всъщност в какъв момент и защо решихте да напуснете? Беше в момента, в който, в времето, в което натрупах знания, умения и организирах процеси, примерно в началото, ако е било хикс резултат, вече към тази година давах 10 пъти хикс резултат. Но парите, които получавах, така или иначе си оставаха същите. Съответно, никога не съм искал да работя за заплата, исках да съм, нали, съответно на някакъв вид резултат, което, нали, не можеше да ми бъде предложено и съответно се наложи да се разделим. И при самото разделяне, нали, понеже не виждах как ще продължат да се случват нещата, понеже със всяка година ставаше по-трудно. Дори за последната година, в която ме няма, понеже доста хора ми звъняха и ми се оплакваха, дори аз сам, нали съм виждал, производителността в строенето доста спадна. И аз това нещо предварително го знаех и затова исках да си изтегля абсолютно всичките, нали, средства, защото после тия кредити, те са на мои имена и ще имам да ги плащам години наред. Просто вече знаех, че няма как да стане това нещо, което се говори на хората. Защото постоянно имаше задължения, звъняха ми. От тук се дължат, нали, кога ще се плати. Най-различни фирми. Нали, в смисъл, всички фирми, към които сме теглили някакви материали, сме дължали пари, съответно, нали, основно търсиха мен.
Добре? Да, заповядайте. Тоест, вие сте осъзнал, че това, което се предлага на хората, няма да се случи. Убеждават се в неща, в които няма как да станат. Технически е невъзможно да стане. В смисъл, когато вече го правиш няколко години подред на място, то ти става ясно, че той нещо няма как да се случи. Добре, разбрах ви. Колега Тодоров, имате ли въпроси? Вие, заповядайте. Само един бърз уточняващ въпрос, преди да задам реалния си въпрос. Вие колко време сте живяли на територията на Неофитрийския съюз? Мисля, че беше около 3-4 месеца. В смисъл... Сте живяли, но през останалото време сте работили Да, там. През да. колко време? Как през колко време? Колко време общо е било? Общо време 3 години. 3 години. Въпросът ми е за тези 3 години със сигурност на територията на парка са провеждали избори. Вие чували ли сте, виждали ли сте, знаете ли за изборни списъци на хора, кой как да гласува, дали се оговарят хора, дали се подвеждат хора по някакъв начин? Той на мен адресната ми регистрация в Габърница. Аз още не съм се я махал. Това някой ви направи, някой ви смени адресната регистрация, за да може... Казвате, направи си адресна регистрация, еди къде си, отиваш, правиш си. Ама защо? Защо? За да може съответно после като дойде време за гласуване да гласуваш, нали, каквото трябва. Но само да заявя за протокола, никога не съм гласувал. Казва ли се на хората там за кого да гласуват? Да. Казва се на хората... В смисъл, защото ако се стигне до доказателства, нито съм снимал това нещо, нито имам, нали, видеа на това нещо, но със сигурност, нали, смисъл, с доказателствата, така много лесно може да се види. Има даже необитаеми къщи, деца, нали, хора са регистрирани на тях. В смисъл, то с каква цел е? Нали, смисъл, с каква цел... знаете ли коя е вашата къща в Габърница, където? Не. Колко човека сте там, знаете ли? Не. Нямате представа. Тоест, можем да... Тези списъци, които изладаха в публичното пространство на едни таблици, на които е написано имена, адресни регистрации и кой как ще гласува, можем да помислим, че би имало известна доза истина в тях. Има, да. Има такива списъци. Кой ви караше да се регистрирате? В смисъл най-често някой от асистентите покрай Ивелин. Той, нали, с някои неща не се занимава директно. Той пуска задачата и вече, както аз съм примерно за строителство. Да. Вас лично карали ли са ви да гласувате за определена партия? Казвали са ми, нали, трябва да гласуваме за еди кое си, но аз по принцип по време на гласуването винаги ма нямаше. Разбрах. Нямам повече въпроси. Добре, благодаря ви. Моля? Да. И аз имам няколко въпроса. И аз имам няколко въпроса, кратки и уточняващи, във връзка с това, че казахте, че сте живял няколко години там в... Няколко месеца, няколко години съм работил. Добре. Докато живеехте и работехте, вие сте работили на място, имаше ли знаехте ли как се придобиват имоти, например, върху които после сте строили, или как се придобиваха имоти? Известно ли ви е било жители на селата да се оплакват, че са принуждавани да продават имотите си на изключително ниска стойност? Това някой директно да ми е казвал, че бил принуден да си продаде имота на много ниска стойност, това не мога да кажа, че съм бил свидетел на това. Чувал съм само за това нещо, но аз лично като свидетел не мога да кажа такова нещо. Знаете. Познавате ли други инвеститори от вашия, като вас, които да са там и те вписани ли са като инвеститори в акционерното дружество, имат ли действително акции или са по същия начин инвеститори, както и вие? Познавам инвеститори като мен, които все още акциите не са си ги продали обратно, не са чак толкова наивни, слава Богу. Добре, благодаря. Заповядайте, колега Костадинов. Благодаря ви, госпожо председател. Моя въпрос е, искам да се върнем там за парите, които сте получили, тези 110 хиляди. Да разбирам ли, че тези 110 хиляди, които вие казвате, че сте получили, ги изчислявате на база заплатите, които сте получавали, тези ежемесечни 3 хиляди лева, които...
Не, те са... Или те са отделни, които сте Те получил са за само за погасяване на акциите. Вие кредита. питахте ма конкретно за акциите, колко съм получил, отговарям конкретно за акциите. Колко Разбрах, да, просто беше уточняващ въпрос, защото аз не можах да разбера. И втория ми въпрос е, когато трябваше да ходите при банките, при определени банкови служители ли трябваше да ходите или не? И какво ви... В една от банките беше при определен човек, при останалите нямаше определени хора. А смятате ли, че са били подвеждани банковите служители с недействителни документи, с невярно съдържание? С недействителни... За да ви отпускат средства от сорта на 50 000, както казвате? Що са недействителни? Те са официални документи. Те няма как да ти отпуснат пари, ако този документ... Колегата ви пита нещо конкретно, аз ще ви го преведа от юридически на български. Пита ви това. Вие носите документи в банката, че получавате определено трудово възнаграждение. Да. Вие към онзи момент, когато получавахте кредитите, толкова заплата ли получавахте или само ви осигуряваха на такава заплата? Само осигуряваха на такава. Добре, други въпроси имате ли, колега? Колега, вие попъва? Нямате. Заповядайте, господин Стоянов. Благодаря, госпожо председател. Господин Йорданов, тъй като не стана съвсем ясно, а и за протокола да уточним само тези пари, 185 000 лева, които сте изтеглили като кредит, вие как ги предадохте на лицата около дружеството? В брой и срещу, ако сте ги предали в брой, получихте ли срещу някаква разписка, че сте ги предали тези пари в такъв размер? Не, нямаше разписка. Добре. Е нормално да няма, защото смисъл... Тоест нямате никакъв документ за това, че сте предали 185 000 лева. И съответно... Имам само звукозаписи на няколко човека, които потвърждават. И съответно... от тях е Евелин Михайлов. Да. И съответно за тези 110 000 лева, които сте получили също в брой, има ли някакви документи, някакви разписки? Не. За това, че сте ги получили. Благодаря. За това, че съм ги получил обратно, също няма, да. Добре, благодаря. Благодаря ви. Имате въпрос ли? Заповядайте, госпожо Василева. Благодаря ви, госпожо председател. Когато ставаше въпрос ни разказвахте случките, че носите парите в брой в офиса във Варна, казахте, че не искате да споменавате имената на хората, които просто си ги получавали. Просто тях не съм видял абсолютно нищо лошо и не искам се едно... Може ли да опитаме само следния вариант? Аз ще ви кажа няколко имена, вие само отговорете с да и не. Това от вас няма отговорността, вие да сте казали имената на тези хора. Или просто кажете дали ги познавате и дали са имали касателство въобще с този процес по взимане и даване на пари. Госпожо Василева, първо уточнете каква е връзката на тези лица с Евелин Михайлов и исторически парк. Това са хора от най-близкото обкръжение на Евелин Михайлов, които в момента всъщност са флагмани на цялата кампания в защита на историческия парк, които се представят като едни от ключовите инвеститори в парка и така нататък. Те са едни от основните движещи фигури в самата фирма Together и имат връзка в Господин Йорданов, ще ви попитам още веднъж. Желаете ли да обявите името на лицето, на което сте предали сумата от 185 000 или не желаете? Ваше право. Не желая да го споменавам, понеже със сигурност той по-скоро ми е съдействал в тия неразбори във времето, в която... Съображенията си ваши, ние не сме следователи и така. Да. Друг въпрос имате ли, госпожа Василев? Тоест отпада варианта да му задам имена на хората. Той няма да ви отговори така или иначе, сега няма да си играем на... Добре. Така, колеги, имате ли други въпроси? Заповядайте. Госпожо Тодева, вдигнахте ли ръка или ми стори? Не, извиняйте, заповядайте. Любомир Жечев се казвам. Въпросът ми е как се стигна до това да прехвърлите собствеността, управлението на Редом и има ли връзка с това да започнат да ви заплащат обратно тези 110 000 лева за акциите, за парите, които сте дали преди това на ръка? Имаше такъв момент, понеже когато се бяхме разбрали как ще се разделим, имаше точен план и вноски, които да ми се изплащат, които съответно след като не се беше спазил и предвид опита ми с организацията и бавянето на плащанията, ми беше повече от ясно, че съответно и мен ще почнат да ме бавят и няма да ми връщат парите. Съответно имаше такъв момент, в който
не прехвърлях фирмата, докато нали, поне част от парите не ми бъдат изплатени, въпреки че си исках нали, всичко, което си е мое. Нали, те казаха, нали, акциите нямат нищо общо с другите пари. Нали, деца по финансови продукти, там, които съм карал допълнително чрез кредит от жена ми, но съответно те ми бяха върнати, след като първо ми бяха държани моите пари с едно като заложник, съответно са техни думи, имам го на звукозапис, където същия служител, който не искам да споменавам името му, нали, ме пита какво става, нали, какво се случва, нали, що не си дигаш телефона, понеже към него момент минаха плащанията, нали, банковите плащания, на мен ми пращаха код и аз му препращах на него, съответно да извърши нали, самото плащане. Един ден нали, не го направих, щупиха ми телефона и след в разговор точно ясно ставаше въпрос, викам, нали, защото той към него момент имаше 200 000 във фирмата, аз ако съм искал, съм можел да си ги изтегля с едно насилствено, обаче не е това идеята. Не е идеята да... Идеята е да се разберете нещо и всеки да си изпълни уговорката. Нали, толкова. Към днешна дата продължавате ли да сте управител и едноличен собственик на това дружество Редом? Не. Как го прехвърлихте? Прехвърлихме го април месец 23-та година. Когато подписахте анекса? Малко преди, точно преди да подпишем анекса, прехвърлихме и тогава седнахме, където имам нали, запис с Пламен Кънчев, какво се разбираме. На кого прехвърлихте фирмата Редом? Спомняте ли си? Васил Еленков се казва. Като управител на тая фирма, можете ли да кажете към датата на прехвърлянето тя какъв баланс имаше? Имаше ли пари по сметките? Пари по сметките при самото прехвърляне мисля, че нямаше тогава. Защото те докато влязат и заминават. Имаше ли някакви условия да прехвърлите? Някакви условия да Дали сте получил пари за продажбата на дружествените дялове? Като продавате фирмата, там пише, че я продавате за хикс лева. Получихте ли пари някакви в тая връзка? В смисъл за същите пари, както на мен беше прехвърлена, за същите пари я върнах обратно. В смисъл, то не е имало реално прехвърляне на парите. Извинявам се, може би ще задам уточняващ въпрос. Дали прехвърлянето на фирмата на друг управител е обвързано с това да започнат да ви изплащат суми обратно и платиха ли ви непосредствено след прехвърлянето на ръка отново на ръка част от парите, които сте дали? Да, на ръка отново след прехвърлянето ми платиха цялата сума, която не е обвързана с акциите. Колко беше? 83 100 лева. Като част от тази сума беше от неплащане заплати във времето. И уговорката беше нататък да продължите ако не прехвърля фирмата, не мога пък да се разбера да ми откупят от акциите обратно. Въпреки, че нали, договора ми си Велин, нали, Пламен Кънчев движи финансовата част, където нали, смисъл... Вие казахте за някакъв запис, който имате с това лице Пламен Кънчев, тъй като ние няма как да слушаме сега този запис и официално да го приобщим към материалите. Можете ли да ни кажете какво съдържа той като съдържание? Какво си говорите там? Съдържа описанието как съм изтеглил кредитите, колко вноски съм вкарал, колко се е останал по главниците, колко лихви съм платил, съответно понеже нали, съм ги плащал нали, тия лихви, имаше предложение все едно да ми платят и лихвите, като под формата все едно тия кредити те са ги ползвали, просто ги връщат обратно, нали, чрез мене. Това съдържа информацията и съдържа до кой месец, нали, на какви вноски нали, ще ми се изплатят обратно. Добре, да, разбрах. Други въпроси има ли? Заповядайте, колега Костадинов. Благодаря. Бихме ли могли да получим таблицата, която ни показахте от телефона си, както и тези звукозаписи, да ги изпратите към самата комисия? За звукозаписите, да, за таблицата бих пратил, обаче нали, при положение, пак казвам, че има хора там, дето не са лоши хора, не са направили нищо лошо. В смисъл... Господин Йорданов, ние не лепим етикети на никого, установяваме факти, които вие желаете да ни предоставите, за да
помогнете в една или в друга посока работата на комисията. Каквото желаете, можете да ни предоставите. Добре. Други въпроси, колеги? Не виждам. Колеги, тъй като нямаме кворум, няма как да обсъждаме втора точка, която е обсъждане на постъпили материали във Временната комисия, предвид на което и закривам настоящото заседание.